Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Боряна Граматикова, а вие гледате Спортувай! Предаването, което ще ви казва всичко, което сте искали да знаете за спорта и активния начин на живот, но ви е било срам да попитате. Намираме се пред резиденция Бояна, защото днес се посвещаваме на едно от най-хубавите спортни събития в София – Витоша 100. Това е 100-километрова обиколка на планината с планинско колело или супермаратон. И както се оказва, без абсолютно никакви тренировки, аз спечелих дуатлона. Просто тялото ми е перфектната машина, какво да ви кажа. И вижте как минавам през финиша първа с колело, а после с спягане, без никакви следи от умора по лицето ми. Никой не беше стартирал, но нека да бъдем малко по-широко скроени в този хубав ден. И сега, нека не започваме от края, а от началото. И този път сериозно. Какво се случи в 33-тото издание на Витоша 100 супермаратон и планинско колоездене? Кои бяха най-бързите велосипедисти и кои са най-издържливите скороходци? И защо някои вместо вода предпочетаха да си носят червило? Така си носих червило. Всичко това и какво ли още не, само в Спортувай, но малко по-късно. Събота, 5 без 15 сутринта. Още преди София да се е събудила, се отправяме към полите на Витоша, където ще започне 100-километровата обиколка на планината. Караме по южната дъга и правим десен завой към резиденция Бояна, където е стартът на най-масовото спортно събитие за годината – Витоша 100, супермаратон и колоездене. Не може да споменем Витоша и колоездене и да не се върнем 107 години назад, когато през 1909 година всъщност се провежда първото спортно състезание въобще в България, а именно обиколката на Витоша. Всеки август колоездачите са се събирали пред руски паметник и са започвали обиколка по шосе през Перник, Дупница, Самоков и обратно до стадион Васил Левски. Ние, между другото, сме едни от първите в Европа, които са организирали колоездачна обиколка. Обиколката на Витоша започва в същата година, в която започва и Джиро д'Италия. Единствено, Тур дю Франс ни водят и то само с някакви си 6 години, защото състезанието започва през 1903 година. Витоша 100 започва преди 33 години като супермаратон. 4-5 години след първото издание започнах да работя в дружество Витоша. Тяхна идеята направиха маршрута 100-километровия и беше популярен още от 83-та година. По-късно вече започнах аз да работя, започнах да го организирам. В края на 90-те години вече се появиха и планинските колела и беше възможно да се мине маршрута и с колела. И вече самите и хора искаха да стане така. И организирахме и колоезденето. Малко по-късно, през 2005 година, вкарват и планинското колоездене като дисциплина, която днес е една от най-популярните. Вълнувате ли се? Да. Готови ли сте? Да. Кажете ми, какво е по-специалното на Витоша 100? Ами по-голямото разстояние и многото хора. И хубавия пейзаж. Здравейте! Готови ли сте за Витоша 100? Да. Всяка година. Ма вие много сериозно така сте се комплектовали всичките с еднакви блузки. Защото сме от един отбор. От един отбор сме, да. Помагаме си, нареждаме се на влак, че и първият цепи въздуха. Ние сме любители от високо ниво. Нека така да се изразим. Ами това е състезание, което се провежда ежегодно и всяка година се нареждаме на старта. Е едно от задължителните състезания за сезона. Като подготовката се състои в каране, основно. Как се подготвяхте за Витоша 100? Всеки ден тренирам, не пия и не пуша. Голямо събитие за вас ли е Витоша 100 в Македония? Известно ли е това? Па да. И каква ти е целта? Как ще се класираш? Топ 10. Топ 10? Да. Благодаря. Вече обиколката на Витоша наистина придобива един
много сериозен вид. Става едно изключително интересно и сериозно състезание за всякакви хора. Радваме факта, че тази година имаме 21 различни нации, които специално са дошли хора да участват в нея. Тази година колко участника се записаха в колоезденето и бягането? 1400, малко над 1400 колездача стартираха и близо 700 бегача. И така, точно в 6:00 на 18 юни започна първия ден от 33-тото издание на Витоша 100. И е наистина вълнуващо. Обиколката, чакаме хубаво време, може би малко ще повали после на железница, но накрая ще отстискаме. И тъй като сме добри хора, с екипът се опитахме да направим въздушен тунел за състезателите и да им помогнем, като им пазим завет. Но никой от състезателите не искаше нито да се хване на буксир за нашия ван, нито да се качим да го возим, нито пък да ни влезе във въздушния тунел. Искаха да усетят вълнението, което носи Витоша 100. Аз ще тичам с тебе. Виж колко съм бърза. Бърза си, да. 100 километра мога. Ти можеш ли? Мога и повече. Сега идва силата вече. На рекордни ще Да. Момчета, що спряхте? Ние ви гоним от пункт на пункт с подскоци. Защото се изморих. Сега ще го буташ ли нагоре? Нещо се опитам да кара. Успех тогава. Много преобладава синьото, забелязвам. Вие отборно ли състезавате тук всичките? Всички сезон пише 100 сме отборна. Много е важно колоездача, като мине през село, да спре в кръчмата да пие бира. Да. Айде, искам да виждам жени в Витоша 100. Здравейте! Здрасти! Както състезанието, така и трасето на Витоша 100 с годините се е разраствало и за да достигнат до финала, днес състезателите трябва да минат през 13 пункта. Първият от които е Тихият кът. Следва спускане към селата Владая, Марчаево и Рударци. Един човек ме спря веднъж. След това лесното свършва, защото от шосето състезателите трябва да направят десен завой към язовир Студена. Оттам колездачите следват маркировката към село Боснек, Чуйпетлово. Точно тук никой не кара колело, защото колездачите са изминали вече 43,3 км и са спрели на Чуйпетлово, най-високото село във Витоша, за заслужена почивка и подкрепа. В океан дълбок вървим сега, кит продава сладолед, акула храни мечка с мед. Макар че първите не почиват изобщо и се отправят стремглаво към село Ярлово, което е на 8 км от Чуйпетлово и след това още 6-7 км до Ярема.
Ние пристигаме там преди водачите на състезанието и пръв на чешмата виждаме Ганчо Славов, победителят в супермаратона преди 2 години. Той нямаше време за интервюта, понеже бягайки трябваше да проверява дали маркировката е на мястото си. Ние спираме да говорим с Петър Панков, наш олимпиец и многократен участник във Витоша 100. Нашия екип осигурява безопасност на преминаване на участниците по този път, по който имаме конфликт с движението по пътя. Специално колоездачите се движат много бързо, особено първите. И за да не намаляват тук скоростта, ние им осигуряваме свободен път. А ето ги първите двама във временното класиране – Димитър Михайлов и Бойко Танчев, който упорито го следва по петите. Сега първия и втория навлизат в една от най-красивите части на трасето – между Ярема и Железница, Плана планина. Толкова са бързи по това спускане, че с АТВ-то, от което снимаме, не можем да ги настигнем, защото скоростта, която развиват, е над 40 км. Но никой не е дошъл да разглежда забележителности, а на състезание, което трябва да се спечели. Не знам дали са луди, но докато карат лудо, минават през едни от най-умайните гледки на българската природа. Намираме група пикникуващи, които са готови да дадат и последната си капка бира на някой от състезателите, стига да имат нужда. Седим пием бири, хората тук карат кролета. Ама ние не знаехме, че тук минава принцип. А ако някой поиска, ще му дадете ли бира? Естествено, как няма да дадем. Ние затова сме тук. По принцип. По принцип, ние трябва да се движим с първите, така че тръгваме към брезите. Но никой от първите не мисли за почивка или бира, а само как да спечели състезанието. Вода! Телата, докарани до почти пълно изтощение, освен от вода, имат нужда от минерали, соли, витамини и храна. Как е? Тежко. Лека авария с колелото и голяма авария с краката ми. Чупиха ме са командите. Тегало много топло. Да, кола не ми работят скорост. Стържат, не преключват направо. Не е толкова, надъскай се тук, си го знаеш. И давай. Успех! Айде! Давай, мамо, давай. Това си навили? Да. Как го пускате на толкова тежко състезание? Той участва от по-малко. От кога? От 12 годишни. И не ви притеснява, че е много тежко състезание? Ще трябва да свиква с трудностите. Супер. Последните 30 на километра, които ги делят от финиша. За да стигнат обратно до резиденция Бояна обаче, първо трябва да преминат през пунктовете на Бистрица, Симеоново и Драгалевци. И така,
4 часа след старта отново се намираме на финала пред резиденция Бояна, в очакване на най-бързите колоездачи във Витоша 100 за 2016. Пръв през финиша премина Бойко Танчев с време от 4 часа, 1 минута и 57 секунди. Само някакви си 7 секунди след него финишира и сребърният медалист Димитър Михайлов, който водеше през почти цялото трасе, но изостана при Симеоновските езера, а 7 секунди в спорта са много. Трети пък се класира Илко Илиев с време от 4 часа, 3 минути и 10 секунди. Здравейте, радвате ли се, че спечелихте? Как? Кой не се радва? Целите кални, ама доволни. И то тук домашното ни състезание. Домашното? Ами да, за нас Витош е нашия мол. За закуска 100 км. Да. Е най-хубавия мол с най-хубавите атракциони. Изпревариха на Симеоновските, разбрах аз, езера. Ами да, там им беше според мен объркана маркировката и се качих отгоре пътеката и после докато сляза. Ама това е състезание. Второ място не е лошо. Целите стекални, кажете трасето как беше? Спряхме за лечебни бани, иначе беше сухо. Но просто било полезно и спряхме се повъргаляме. За първи път печелите? Да. За първи път. И за първи път ли се класираш толкова високо? Да. Последните 2 години бях 5-6 и сега съм втори. Ето задобряваш, защото няма изкачвания, Витоша, за това. Да, може. Кажи ми, как се чувстваш? Ами супер, смисъл тази година ми е супер. Състезанието се получи супер. Много беше оспорвано днес, въпреки нямаше ги част от звездите. На Шок Блейс и ние по-дъртите имахме шанса днеска да се сбориме. С какво е по-специална Витоша 100 от останалите колоездачни състезания? Ами това е най-масовото състезание и сутринта, като видиш толкова хора, е страхотна тръпка. Здрав съм, цял съм, колелото е цяло здраво, сега ще се прибера вкъщи доволен, взема една баня и така. Защо така? Къде така се удари по трасето? На един храст. На един храст. Много опасно това трасе. Опасно е. На планинско колоездене като на планинско колоездене. Никога не липсват охлузвания и травми, но за щастие тази година бяха пренебрежимо малки, а за безопасността на състезателите се грижеше много голям екип. Добре е, че имаме голям екип от хора, алпинисти, пещерняци, туристи, които се включват, защото за организацията по трасето има повече от 200 души. И това са хора, които трябва да са готови 2 денонощия, да бъдат навън. Все едно дали вали, пече, дали е ден или нощ, трябва да са на разположение. А тези кадри са без коментар. Първа при жените се класира Анелия Карагюзян с впечатляващото време от 5 часа, 12 минути и 11 секунди. И така, след нечовешката умора е време за шампанско и радост. Часът е 23:54 пред резиденция Бояна. Очаква се старта на скороходците. Няма го безспорният фаворит, миналогодишният победител Андрей Гридин, което отваря нови възможности за всички състезатели. Става ми удоволствие борбата с себе си. Ами, все по-трудно става да си подобрявам времето, обаче поне се опитвам.
За колко време го взимате тези 100 км? 11 часа ми беше минала година рекорда, сега се опитвам, моя личен, сега се опитвам под 13 часа да го... Ами успех. Миналата година имаше един за 8 часа. Да. За 8 часа, много сериозно. Гридинг го няма днес. Така че... Защо най-отпред се нареди? Защото мисля съм сред първите, затова. Сутринта бяхме при велосипедистите, казаха, момиче, минаваме през 3 села, ще спрем поне 3 пъти да пием бира. Вие от така ще спрете ли или го правите това за рекорд? Значи всичко зависи в Ярлово. Ако сготвят супа като миналата година, се закъса лошо. Имаше пилешка супа, така че ще е проблем. Имаш ли амбиция първи да се класираш? Другите много скромно. 10 часа, 13 часа. Ами не знам, аз съм на дуатлона, така че ще е по-трудно за мен и не знам както тръгнат краката, така. Приятно ми е, че на тия години мога да мина 100 км. Опитвам се да отнеса заглавието от култовият роман на Алън Силитъл "Самотният бегач на дълги разстояния" към втория ден на Витоша 100, защото именно тогава сили премериха всичките 700 супер самотни супермаратонеца. Стартът отново беше даден пред резиденция Бояна точно в 11:59 и 59. И така, старта на супермаратона на Витоша 100 е даден точно в 12 часа. Има обаче някои хора, които участват в дуатлона, т.е. те са карали сутринта велосипед, а сега и ще тичат още 100 км. Някои тичат, други в началото само ходят, за да пазят силите си. Но всички се радват и ни махат с ръце и като че ли се мотивират от това, че ги снимаме. Все пак има някаква полза и от нас. Те навлизат в гората, единствено разчитайки на своите челници, сили и психическа мотивация, докато не настъпи утрото. С първите слънчеви лъчи виждаме и първите, които са изминали повече от 60 км от старта. На брезите води Руслан Палазов. На въпросът как е минала нощта, той отговаря тегало. Тегало. И опитва да се възстанови за няколкото секунди, за които почива. Але пърси, давай! Втория е Иво Хаджиев. А третия Ивайло Атанасов, който сякаш току-що започва да тича. Битката продължава. Остават 40 км от Брезите, над Железница до Бояна. Как беше? Страхотно, но има още. Ние поглеждаме към момичето, което избрахме да следим – Тоня Цвяткова. Преди 2 години тя започва да се състезава заради, колкото и клиширано да звучи, нещастна любов. В момента Тоня е в график за 4-то място. Като видиш слънцето, преди да е станало супер горещо, определено те зарежда по някакъв начин. Бяга 10 часа, примерно всеки час губи по 600 калории. Всеки час. На всеки час по 1 грам натрий губи соли и трябва по време на бягане да се изпълнява това нещо. Вече сме малко преди финала в Бояна. На първа позиция е Ивайло Атанасов. И изглежда нищо не може да се случи, което да му отнеме първото място. Той бяга със същата лекота, присъща на самотния бегач на дълги разстояния. Явно конкуренцията е останала достатъчно далеч от него.
Ивайло Атанасов! Това е шампиона в 33-то издание на Витоша 100. 8.24. 8.24 трудно ли беше? Много беше трудно, но само последните 40 км. Какво са 40 км за теб? Как беше трасето? Супер беше, страхотно. А имаше ли конкуренцията? Както гледам, май няма много хора. Последните 40 км се преследваме с много хора. До последно се гонихме. Страхотни бегачи пристигат след мене. Руслан Палазов, Ивайло Хаджиев. Руслан Палазов финишира с дъщеричката си и се шегува, че тя му е пейсмейкър. Тя ми е пейсър. 100 км с вас бяха. Ами, вижки кръчета като на кеница. Аз знам, че вие имате така доста опит в спорта, преди сте занимавали с щанги, държали сте 120 кг. Как стигнахте до... Ами, леко по леко, с много воля и желание, човек може да постигне много неща. В смисъл, съзнанието на човек и въобще волята са безгранични, така че. Сега финишира и третият в класирането при скороходците. И така Ивайло Атанасов пред Руслан Палазов и Ивайло Хаджиев. Съм такава машина като тия двамата юнаци. Всичко е до ядене и пиене. Трябва да е по-планирано. Ядене, пиене и малко бегане. Здравей, Кристияне, първи на дуатлона. Как беше трасето? Ами трасето беше отлично. Маркировката беше много добра. Као имаше само на места. И доста бързо трасе. Ако си добре подготвен, нямаш проблеми. Как въобще издържа сутринта колело, вечерта в 12 бягане? Ами просто се бях мотивирал така и миналата година го направих пробно така. И тази година бях по-подготвен. Ето и първата от жените. Това е финалът. Антония Григорова е шампионката при жените, най-бързата по 100 км трасе в 33-то издание на Витоша 100. Радвам се, че успях. Кажи ми как тренира за това състезание? Всекидневно по програма. Ето го моят треньор. Добра ученичка ли е тя? Радвам се, че финиширах. Макар и не с личен резултат, по-бавно от миналата година. Но подготовката ми просто стигна за този резултат. Иначе трасето беше перфектно, изсъхнало за разлика от друг път. Радвам се. Аз въобще не очаквах, че ще го завърша това състезание. В смисъл, че ще го завърша толкова бързо. Беше много приятно през нощта, докато не беше жега. И след това, като ни напече слънцето, беше много... В смисъл, тежко ми беше на мене. Тоня, която следихме, завършва четвърта с стил и червилото, което си беше взела. Желаем и до година да подобри своето време и я уверяваме, че е хубава и без червило. Ние от Торнефти ви казваме довиждане, а до следващите ни среща не забравяйте. Спортувай! Животът е като карането на колело. За да запазиш равновесие, трябва винаги да си в движение. И така, това не се препоръчва на деца под 18 години. Макар че те, ако са на 18, вече не са деца. Но не се хваля, просто това е обиколката на Витоша 100.